Здравейте, ние сме Хели и Стоун. Вие гледате Party 3 Bros. Yeah. Yeah. Какво събра музиканти от толкова различни банди? Стефан познава разни хора. Някои от тях са барабаниста ни Светло, китариста ни Иван и басиста ни Пангев. Атанас Пангев, точно така. И мене не ме познава, но ме има във Фейсбук. Благодарим ти, Марио Зукърбър. Стефан събира едни хора, споменатите, и решава, че ще се свири и им предлага, те се съгласяват охотно и се почва да се свири. В един момент се оказва, че трябва вокал. И Стефан взима най-странното решение на света да си рови във Фейсбук и оттам да намери вокал. И разбира, че един от неговите контакти има някаква снимка с микрофон. Видях я всъщност, така разбрах. Да, вижда едно видео, в което този някой пее едно парче на Крис Корнел. И Стефан казва, бре, мамо стара, ето го, нашия вокал. Да. Най-странното намиране на вокал. След което се свърза. Да. И... Имало ли е процес на съжаление за този избор? Всеки ден. Всеки ден. Застранен. Не само от наша страна, и на всички други. Това е кратката история на Хелиан Стоун. Трудно ли е да творите в един стил, предвид различния ви бекграунд и факта, нали, че имате различни вкусове? Не. Не. Всъщност ние никога не сме си поставили рамки на стила. Това, което правим, се получи като симбиоза от това, което всеки дава точно в бандата. Никога не сме казвали, ще свирим такъв стил. Казахме си, искаме да правим рок-н-рол. Това беше. Също в началото си мислихме, че свирим рок-н-рол. Като почнахме да записваме албума, се оказа, че сме повече към метала. И това си говорихме, че може би трябва да си мислим, че свирим блуз, за да стане рок-н-рол. И все пак някой е финалният филтър за всичко. Ми, не. Всъщност финалният филтър е да ни кефи. И на, по някакво течение на обстоятелствата се оказва така, че ни кефите ни и същи неща, което е вау, да, съвпадение. Абсолютно никога не сме имали съмнения върху това, което правим. Но реално албумът, като го записахме, както каза, се оказва, че в него има и кънтри, има и грънч, има и алтернатив, има и блуз, има и... метал, и хардрок. Акустична балада. Има и една акустична балада, да. Така че трудно да се дефинират тези неща, но то не е много необходимо. Да, затова някой като ми пита какъв стил свирите. Да, да, на моя бума. Това се стила устаряма е. Да, и по-добре. Да. В някои от медийните публикации за албума ви беше използвана думата продуцент. Съществува ли такова понятие на нашата сцена и каква роля изиграха продуцентите в вашия случай? На нашата съществува. На нашата сцена. На нашата сцена. Продуцентите на нашия албум са двама. Небезизвестните Васко Райков и Пепи Братанов. Какво свършиха те като продуценти? Също това ли беше въпрос? Да, въобще на вас беше ли ви по-лесно, когато има някаква странична гледна точка? Според мен, абсолютно да. При всички положения. Абсолютно и това е... Тоест, не знам, беше по-лесно, беше по-добре. При всички положения. Ние не откриваме топлата вода. Да сме първите, които работят с продуцент. Така че хората от край време по цял свят го правят това нещо. Само в България много малко хора го правят. Така че ние решихме да постъпим, как се възползваме от опита на
по-опитните хора. И се надяваме повече хора да постъпят по същия начин. Хора работят с вас, които пепят. Става по-добре, са... наистина. Awesome. Да. И всъщност тяхната работа беше това, че те отчасти участваха в аранжиментите, вече при записите, и изцяло се погрижиха за звука и за самата продукция. За крайния резултат, как ще звучи той. Подпогрижиха, разбираме, с доста мерак. Общи думи, да. Все едно си беше тяхната музика. Колко тя милиона е платихме, и тяхна... оставаше и мерак да няма за тия... Аз още си подавам тялото понякога. Тия пари, които взеха. Подготовката на албума ви отне грубо година. Реално, измислянето на парчета ни отне по-малко от година. Да, писването на музиката. Даже бих казал, колко няма, 6-7 месеца. Нещо от сорта. Да, но след това вече записването е съвсем друга бира, която е по-сложна. Аз това ще ви попитам, кои са задачите свързани, кои от задачите свързани с издаването на албума, всъщност коя от задачите ви отне най-много време? Ами всъщност мисля, че беше процеса след като музиката беше записана. Ние записахме по-скоро, да. Реално. Да, да. Всичко, всеки инструмент е записан за не повече от 2-3 дни. Точно така. Като изключим вокалите, където вече ти допяваш и... Времето беше по-ограничено, да, на ден и така. Както и да е, това са дребни работи. И вече самия процес по изготвянето на финалния продукт от нея повече време, да, защото има неща, които, нали, едитват се, смесват се, правят се. И подготовката за цялото нещо, измисленето на концепциите е доста пренебрегнен потенциален фактор. Измисленето на концепцията, това беше нещо много само важно също, защото ние всъщност, след като записахме музиката, с Васко и Пепи доста време търсихме това как трябва да звучи този албум. И искахме да бъдем максимално близо до това как звучи бандата на живо, всъщност. Май се хубави. Надявам се. Добре. Според мен, да. Реално, следващия въпрос е продължение един вид на цялото нещо. Като е записан албума, колко важно е медийното присъствие на бандите в България? Много важно. Изключително важно. За съжаление, много малко медии обръщат внимание на рок и метал бандите в България, но ето, благодарение на вас това започва да се промени. Със сигурност. Аз като човек, който в принцип се занимава с реклама и маркетинг, мога да споделя, че социалните медии може би са най-доброто място в момента, поне за бандите, за съжаление, защото класическите медии, както каза Стефан, не обръщат много внимание, особено на нашия стил, на стилове подобни на него, в резултат на което и малко фенове на този стил се обръщат към класическите медии. Така че, слава Богу, понякога има някое така адекватно предаване, което да обърне повече внимание, да, на твърдите неща. То не е ли свързано факта, че бандите не се обръщат към те медии с това, че всъщност те медии не ги отразяват? Не. Свързано и с това, но обратното е много по-валидно. Говорим за медии, които излъчват Big Brother и папараци. Така че аз лично бих се чувствал сконфузно. Продуцентите на папараци или Брадър, и да каже, ето ви един алтернатив албум, искате ли да го отразите. Да го отразите. Къде? Един малко трики въпрос. Какви са приликите между поп и рок музиката и кои са основните разлики? Между добрата поп и рок. Не, между добрата и друга. Сега това е много, много философско стана тук. Въобще ли не е? Какво значи добрата? Според мен има тази, общо, която нас не кефи. Да кажем, че добрата е тази, която направи с добър вкус. Ама добър вкус е много относително. Не е относително, ако пазара налага. Спомена някое име веднага. Добрата поп-музика има общо с рока това, че едно време имаше повече от нея. Сега пак има хубава поп-музика. Има и хубава рок-музика, за която никога не сме чували, защото да правят в малък град, Холандия. Мен ми прави впечатление, който ние не знаем. Едно време поп-музиката, поне в 80% от нея, имаше живи инструменти. Дори и китари, ако щеш. Говоря през 80-те до средата на 90-те. Сега всичко, всяка една музика, в която има китара, се нарича рок. Но това не е така, аз не съм съгласен.
Тук не те пита. Нали? Не, че никой не пита, просто изразявам. Да. Не. Между другото, не мисля, че има по-малко хубава и поп и рок музика, отколкото преди. Просто такава поп музика е популярна, че другата остана даден план. Което от една страна означава пак същия проблем в България, че медиите не обръщат внимание на непопулярните стилове, от друга страна означава, че бандите не обръщат внимание на медиите, понеже са свират непопулярни стилове. Аз съм отчасти съгласен с тебе, значи в съвременната поп музика по-голямата си част е изключително тъпа. Рок музиката е яка. Истина ли е според вас, че българската сцена страда от желанието си за подражание на западни банди? До голяма степен, при всички положения. Естествено. До голяма степен така. Това отново има назначение в медиите, какво се случва, защото като пуснеш телевизията или радиото или нещо друго, шанса да попаднеш на българска музика и на български изпълнители е много малък. А ако попаднеш, има 50% шанс да е Кичка Бодурова. На нищо против Кичка Бодурова, разбира се, но примерно в Русия хората си слушат и си свират естрада като разправи. И там е огромен пазар, разбира се, това също играе роля. Но аз въпреки, че не съм фен на руската естрада и ценявам това, че руснаците си кефат на собствената си музика. И затова има много млади хора, които искат да пеят и такива неща. Между другото имат и здрави рок банди руснаците, колкото и да е невероятно. Естествено, не, имат страхотни банди. Но тук млада банда, млади музиканти, за да бъдат надъхани да свират рок, трябва да или да имат правилните родители, които да им пускат рок, докато малки, или да попаднат в правилната среда, т.е. някакъв адекватен човек, който слуша такава музика, който да я покаже, или да има популярни или популяризиращи се, или по някакъв начин банди, рок-банди, които да попаднат на живо, да кажем, за да си кажат, тия батковци са много готини и искаме да свирим като тях. Да. Което, въпреки скромния ни опит, като банда не се случва заедно, което беше доста тъско, доста приятно. Какво би направила една българска банда уникална? Според мен не трябва да имитираме, т.е. продукта, музиката ни, музиката, която правим, трябва да звучи като имитация на някоя западна банда, трябва да се усеща влиянието в нея, на всички неща, които слушаме, примерно, както в, при нас, в нашия слушател. При големите банди се усеща, ето виж, примерно, аз се сещам веднага за Alice in Chains, които за мен винаги са били една хеви метал банда, която се криеше под маската на грънджа през 90-те години, за да успява да върви напред. Но Alice in Chains като чуя, аз първата ми асоциация е с Black Sabbath. Веднага. Влиянието, обаче, но те са супер оригинални, няма друга банда, която да звучи като тях в света. Влиянието се усеща от Black Sabbath, но те по никакъв начин не звучат като имитация на Black Sabbath. Според мен това е начин, по който можеш да добиеш идентичност. Истината е, че е ужасно огромен късмет да бъдеш уникален. Тоест, главата ти да нещо, което го няма в главата на други хора. Или поне в главата на други хора, които да изкарали в публичното пространство. Според мен трябва да е някакъв баланс между това да правиш музика, която те кефи. 100% трябва да правиш музика, която те кефи. И това все пак да имаш предвид, че трябва някой да я слуша, освен теб. Mm-hmm. И съответно да се обърнеш към правилните канали, дали ще е медии, дали ще е нещо друго, да си създадеш общност около марката, да кажем. И вече нещата стават постепенно. Това е малко като какъв си жестанеш, като пораснеш. Както горките дечица ги изкарват в гимназията и искат веднага да си изберат професия за цяла живота. И става човек малко трябва да пробва това, да пробва нова. И така, така и с идентичността според мен. Тя, ролята на вокалиста всъщност в това нещо е огромна, тъй като все пак, когато една група, нали, въобще има вокалист, първото нещо, което хората чуват е пеенето и съответно лириките не винаги, но правим впечатление дали пеят на български, особено на българите, или пеят на английски и така нататък. Ти мисля ли си го това нещо, като го избираше него от Фейсбук? Дали има идентичност в цялото нещо? Няма никаква мисъл. Не, абсолютно. Аз като го не съм го избирал изобщо. Аз видях, случайно нещо си скролвах там из Фейсбука и видях някакъв негов статус, на който той беше с
и на профила си имаше снимка с микрофон. Това му беше профилната снимка. Аз викам, чай да го видя това, че мога да е певец. А аз бях с... на мен Крис Корнел ми е любимия певец от много години. Ние искахме певец, който да е повлиян от него, да има такъв... как се казва... да има такъв нюанс в начина му на пеене. Не, това дори не е било някакво условие. Абсолютно не. Примерно Пангев, ако го питаш, да. Ще ти каже, че му е сета, дали вокала е имал да е повлиян от Крис Корнел. Пангев, той никога не е бил особено впечатлен от вокали, така или иначе. Той се впечатлява от басисти. Fair enough. Но... точно това е странното, че въпреки, че това, което казахме, аз харесвам Ella Fitzgerald, но той харесва... Аз харесвам Лени Кравиц. Лени Кравиц, басиста харесва не знам какво. Black Sabbath. Да, и така нататък. И в крайна сметка музиката, която се получава накрая, ни харесва на всички. И то толкова, че една песен отнема, поне от албума, който записахме, да ние да чука на дърво, да продължим на същия дух. Ужасно малко време. Тоест някой идва, събудил се през нощта, дошла да, гениална идея. Ние го смятахме накрая, че нали, в разбито по репетиции, горе-долу ни се пада по репетиции половина песен. Да. Колко важно е медийното присъствие на бандите в България? Аз като човек на маркетинга си мисля, че това, което липсва е маркетинг. И то не като експертиза. Кажем план и така мисъл в тази посока. За сега сме се концентрирали върху музиката и върху установяването на бандата като банда в България. Следващата стъпка е вървим напред и нагоре. Тоест към момента ние не сме извършили никакви действия, които да ни изкарат на Запад, но в момента, в който започнем да го правим, това ще бъде... Има интерес към бандата. Рационално случен. Извън България. Но за сега няма да казваме нищо, защото ние... говорихме с хората, които се интересуват от нас. В момента нещата са на стендбай. Но просто ние искаме първо да, както Иво казва, да се утвърдим тук. Не върви направо да отидем в чужбина. Да. За да можем вече с... така... Не се ли присъняте, че това време ще убие творческата инерция, която имате в момента? Не. По никакъв начин. Ние няма да се бавим много. Поне не са ни такива намерения. Да, да, да. Още повече, че това разсвирване в България и така популяризиране на групата на музиката на албума е полезно и за нас, защото ние все пак свирим скоро заедно, относително. Даже не относително, ми направо си от скоро. И това ни помага и да минем през някакви задължителни етапи от съществуването на една банда. Да свирим на живо, колко са може повече заедно, да си свикнем един на друг с свирането в репетиционна и в... на сцена, на живо е съвсем друго. Нямат нищо общо, естествено. Така че това също помага. Като тръгнеш на турне с една банда, все пак добре хората се познават, които тръгват на турне, защото няма гаранция, че тръгвайки на турне с още 4-5 души, които ти не познаваш, всичко ще свърши много добре. Да. Аз, Стеф, знаеш от каква позиция изходих специално за тебе тук? Изходих от факта, че ти дълго време си бил на метал сцената в България. Mm-hmm. И метал сцената носи една обремененост тук. И то доста сериозно. Така е. В подходи, като начина по който хората виждат развитието си, начина по който хората подхождат към промотирането на отвратителната дума продукта си. Всичките тези неща, тя гадна дума, обаче бизнесът в принцип е гаден, но е полезен. Нали? Млякото е продукт. Аз точно с това те попитах дали цялото това нещо няма под някаква форма да убие тази креативна енергия, която в момента създавате, нали? Това моджо, което имате между вас. Не мисля, защото аз лично от опита, който съм събрал, ако мога така да кажа, е това, което в момента искам да направя, да избегна всички грешки, на които съм се нагледал преди, които сам съм направил, които съм бил част и така нататък. И тук е нещо, тук нещата се случват по съвсем друг начин. Тоест, опитваме се максимално да излезем от... Как да го кажа? Нашата работа е професионална. Нашата работа е 4-5-25. Точно. От този инкубатор, който
значи, как се казва, от това бреме, което е надвиснало някакси над българския рок и метал, от което трудно се излиза. Тоест, ние тотално различно, тотално различен ни подхода във всеки един аспект, свързан просто... с тая банда, това, което правят, което правят всички други. Това е. Просто гледаме тотално да не влизаме в него, за да не се налага да излизаме. Абсолютно. Това е. Смятате ли, че бизнесът убива изкуството? Това зависи от хората, които произвеждат изкуството и от това колко те позволяват бизнеса да им убива изкуството. Тоест, по дефиниция не, има опасност да бъде така, но изцяло зависи от хората. Тоест, в нашия случай имаме прекрасния късмет да сме хора на изкуството. Зависи от това доколко са алчни артисти. Като стават хората алчни... бизнеса мили ми са алчни. Спира да бъдат артисти в един момент. Мисля, че това дава отговор на въпроса. Вак!